Здравейте хора, аз съм Monster.bg и тук сме не Deadmaster.bg и мета само аз играя GTA. Що за? Здравей, печела. Пълним с 20 плюс. Виктори! Той се играе Happy Wheels. Happy Wheels! Бегам. Знаеш колко е го човете. What's up? What's up? Ти чуш? Забравих контролите малко. Win! 2 топки. Добре. В момента карам с 300 км, ако се разбия съм мъртъв. Жив съм. Все още съм жив. Жив съм. What the fuck? Аз не гора. Довей тук съм гангстер от всяка. Гледам от така. Не умирам. Хайде дет. Дом си пица. Не, тиквата ми отиди. Остана. Играя на някакъв мап на D2D. На Happy Wheels ли? Да, толкова адвенчър, смисъл за D2D. Толкова адвенчър, сега и ми замине главата. Добре, не мога кам така. Ще кам така. Те най-добре. Не бе! Как се играе тю бе? Кой какво? Абе брат, то аз или ще щупя главата или... Тази песен е пет на песен. Да. След това в YouTube ще ме засикат като авторско право, не помня кой беше. Знаеш как обичаме тези сега за засилвам? Карам, не знам с колко карам, но... Ченгеле? Не. Не ченгеле. Обичам да ги стрелям така. Това е да си тъп създател на адвенчър на мапове. Значи мапа е за Пого и все пак те пуска такова. И все пак те пуска да си избереш какъв трактор искаш да си. Еми... Но... Не. Bullshit. 2 звезди. И главата ми се замина. Ти го каза. Не аз. What the fuck, даже на мен ми лагна. Добре. Там горе защо лаги бе? Мапа е направен горе да лаги.
Червена кометка по земя. И сега разбирам колко е да ти върне 20 FPS хитове. О, шит. Добре се. Добре, капака е. Ченгето съм почукаха от всякъде. Добре, всичко е наред. Всичко е наред. Така. Значи пропуснах единия коинс и после едновременно взе и двата. Как? Честито. Честит пък. Не е бъг Ultra Skills. С пробо. Найс. А- Добре съм. What the fuck, не ми даде монетката, бях при нея. Това е риба ли? Тук е риба. Добре, хубаво. Ще аз умея малко кули сигурно. Махна писма. Да, тъй. Така. Не! Cool. Не! И Pogo Skills, ман. Pogo Skills! Каската падна от мене и сега скачвам с нея. Вау. Аз не вярвам. Що за? Аз бекара. Минах го! Тъй, ама сега ти как ще го мина? Това е невъзможно. Възможно е. Вземем го. Е, Сложим каската. минах го. Man, fuck this shit. Не съм пусна и да умра като куче. The fuck? Pogo Skills, Pogo Skills, Pogo Skills. Воу! Главата ми има стрела, хора. Аз съм жив. Аз чупих стрелата. Мамка му харпун. Тялото ми. Добре съм. Защо? Какво стана бе, Джо? Има харпун в мене. Говорим с 200. Стига се запукал с колко FPS ти върви. Ебе сега докато ми зарежда GG-ето. Някакъв... Същата работа. Как говоря с 200? Фуклю. Не го вярвам. Аз Кое? съм с мака на 30. Нормално. What the fuck? Питам се да се покатиря с глава. Пого! Тъй. И последното. Взех коинса. Но не успях да го мина.
Так, мина гола. Не. Цик. Фук. Аз съм рибка. Влог. Той ще успее. Ходим да сега моста да ги ще успее. Се качи на влака. Той успява. Не, и падна. Бас. Бъгет гейм. Happy Wheels. Бъг. Да, не, има. Да, ще стане. Дами и господа. Не. Мамка му. Защо му е господа, като че не снимаш? Нищо. Нали ти снимаш? Да, ама ти не виждат какво правиш. Нищо. Скоро хора ще има проекта на факта на четворката. Ще вратвам с Deadmafia BG. Минавам. Мамка му, сега се върти като тир. Забих. Та стена ни е много вкуснала. Мани, чупи си краката. You kidding me? Пират. Дидо ти какво си пират? What the fuck, най-тъпия въпрос, макар и да не гледам Дидо. Аз го разбрах, аз го знам. Какъв е той? Пират. Че е пират ли? Да. Ник! Дидо, This don't make no Did fucking the- sense. не бе! Не успях да отговоря даже на въпроса. Nice кола. Не. О, краката ми, единия ми как се чупи. О, Ще му да изпревари до влака. Да, ще падна. Викай ми се там. Не. Поръчеството е просто температура, която се вижда. Виктори! Сега дали ще може да го успеем. Много да не е булшит. No, that's not bullshit. Естествено, my car is bullshit. Искам да бъда този. Как да мърдам той нещо е? Тъпливо. Kidding me? Бе, аз отказвам. Моля че са, искам да спочивам, моля те, цял ден грач. Моля те. What the fuck? Бъг в графиката на... Що е? Не бъг? Какъв е бъгъл? Не. Не, че е така. Какво? Това съм тук. Мисля, това да е края на клипа, хора. Няма да ме след пипчето, не забравяйте да се каните, движение и чао.